Казвате: бъди мека, бъди тиха, бъди спокойна, не натискай, изчакай, не искай прекалено много, не бъди нахална. Да, естествено, всичко си има някакви граници, които не трябва да се прекрачват, но ключът в женствеността и женската енергия е премереността. Това, което ние го имаме в корена си, това, което го имаме в възпитанието си и го забравяме с годините и с времето посредством социални мрежи, грешни контакти, лошо обкръжение, лоша среда като цяло и започваме да бъркаме понятията и да излизаме много извън границата на това, кое е женска енергия, кое е женското начало, какво да искаме, колко да искаме, кога да дадем пространство, кога да се обърнем навътре към себе си и да видим какво се случва вътре в нас. Ние само отдаваме или само вземаме. Златната среда я няма. И така постепенно забелязвам, че започваме да се променяме, че вие започвате да се променяте. Мълчите, когато имате какво да кажете, чакате, когато трябва да действате, приемате, когато не ви е окей. И после се чудите защо конкретен човек, мъж, не ви избира, защо ви подценява, не оценява, защо не ви вижда. Чудите се защо ви игнорира. Истината е, че това няма да стане с тази женска енергия, която е базирана на страх. Жената е създадена за да пази златната среда. Жената сама по себе си е много силно звено, много силно енергийно поле. Жената трябва да излъчва, да знае кога да отдава, да знае кога да прибере в себе си, да знае кога е в повече и да знае кога е достатъчно. Много въпроси относно видеята, които правя и темите, които засягаме на ретритите, изникват и се старая да засягам повечето от тях в видеята, но в най-основни граници, това, което мога да кажа, че е прекрачено много трудно се справяте с него е грешното разбиране, че женската енергия означава да се смалявате, да падате едно, две, три, пет стъпала надолу, за да може да сте на едно ниво с конкретен човек. Намаляването на стойността ви, срамът от това, че вие сте повече от някой друг, това не е женска енергия. Това не е правилно. Трябва да знаете стойността си. Не трябва да сваляте стойността си. Но трябва да сте пределно наясно въобще останала ли ви е стойност или до такава степен сте се смалила, че сте един консуматор.